Знаеш ли защо повечето хора бягат от теми като инвестиции, трейдинг, финанси и така нататък? Не е защото са глупави, не е защото е прекалено сложно, а защото голяма част от жаргона около цялото това нещо е като да си на изпит по физика на китайски. Истината е, че щом като разбереш какво означават няколко основни термина, всичко си пада на мястото и целият този свят става много по-разбираем. Почнем с първите термини, които са основни в финансите. Става въпрос за така наречения bull market и bear market. Пазар за мечки? Не. Всъщност, bull market и bear market означават състояние на пазара. Това е терминология, която се е наложила още от средните векове, заради начина, по който атакуват въпросните животни. Мечката напада с ногтите надолу, което символизира движение на пазара и на цените надолу. Бика, от друга страна, пък атакува с рогата нагоре и затова това символизира движение на цените нагоре и го наричаме bull market. Не бичи пазар. Моля ви се, спрете с тия бичи пазари. Пазар за бикове.